Здравейте! Време е за ремонт. Знаете, лятото всеки се хваща да освежава, да боядисва, да закърпва тук, таме каквото е. Да, сега е момента, когато е хубаво и е топло времето. Какво е нужно да знаем, когато трябва да извършим, да кажем, едно боядисване на една стена? Тя е боядисана, но е в лошо състояние. Виждате какво се получава. Някъде някой изцапва и има нужда от освежаване. Но така няма как да боядисаме. Затова днеска смятам да дам няколко съвета на хора, които искат сами да си направят, да кажем, боядисването, защото то не е кой знае колко сложно и ако имате ръка и инструмент, може да се справите и сами. При такива зацапвания, не знаем какви неща, и е нужно да направим едно леко зашкурване на тези черни участъци. Защото ако ги боядисаме, рискуваме отново да се появят и да се виждат. Но първо е нужно да закрием пода, където ще работим. Може да използвате различни стари чаршафи, стари тапети, картони, кой каквото има под ръка. Много е важно, защото ако не е закрито, после се отваря на голяма работа и затова ей така може да се закрием и с нещо старо. Също важно е мерките за здравето на човека. Не дейте с лека ръка. Задължително е хубаво, когато се шкури, да се слага маска. Взимаме шкурка, инструментче, което съм си направил сам. Зашкурваме зацапаните места. Така, като направихме това, можем леко да завършим, да не остава пепел с някаква гъбичка или леко влажен парцал, за да има една по-добра основа за боядисването. Така, това го направихме. Махаме маската, защото с маска се работи мъчно и подготвяме мястото за боя. Сега, ето виждате разни мушици умрели, пепел, а също тук може да се види и един паяк. Паяците са неприятни в боядисването, защото се залепват на валеците, умират и се залепват на стената. Затова е по-добре да го махнем предварително, за да нямаме този проблем. Те пак се появяват, ама едно е като си боядисал без паяжини, едно е когато си боядисал самата паяжина с паяка. Личи и се вижда. Това е още един съвет. Така, четка трябва да имаме, боя, латекс бял, в нашия случай боядисваме с бяло и валяк. Но, виждаме, че тук няма тиксо. Тук вече игра работа, но няма как. Ще трябва да отцепим хартиено тиксо. Иначе може да изцапаме до грамата. Не може, задължително ще я отлепим. Нали, човек колкото и да внимава. Затова ето по този начин се отцепва. Купуват се едно хартиено тиксо. Има различни видове тикса. Тук каквото и да вземе, ще ви свърши работа. Но да е поне така 2 см. Така. Внимаваме с облепването. Не е бърза работа.
финно трябва да се пипа, защото е отговорно. По-добре сега, отколкото после да се мъчим и... стълба. Хубаво е да имаме стълба. Без стълба не става. С стол е опасно, пада се от стол, от табуретка, затова по-добре една стълбичка. Ако нямате, купете си една, за да имате за цял живот. Като внимавате, защото вече ги правят много потънка ламарина и човек може да падне и да се нарани. Така, облепваме и тук. Като внимаваме хубаво и гледаме. Даже може, който не вижда много добре, да слага и очила, защото бяло с бяло се слива и възможно да допуснем някаква малка грешка. Така, довършваме облепването. Така. И започваме същинската работа. Сега тук малко стана дълго, докъсваме го. Ето как се получи перфектно. Така, минаваме го с пръщи хубаво, да видим, че е залепнало. И сме готови да започнем да го идисваме. Закрихме дълго. Спокойни сме. И боята. Боята. Сега има много видове боя на пазара. Някои са български, някои са внос. Не са лоши боите, хубави са, но говорим за хубав латекс. Баки от 15 кг, които струват около 10-11 лева, са нисък клас. То даже не са води латекс. Някои хора купуват от него, но не бих казал, че е добра боя. Зависи пак за какво ви трябва. За домашни условия, хубав латекс, български, казахме, какъвто и да е. Така, виждате консистенцията на боята. Тя не е много рядка, но не е и много гъста. Допускаме, ако ви се случи бака, която така е по-гъстичка, допуска се едно малко вкарване на вода, до 5%, не много, и когато вкараме водата, разбъркваме я пак. С клечица, с мистерийка, с каквото имаме, може и с бъркалка механична, обаче чак толкова не е нужно според мен. Мисля, че е така нормално, като се разбиете за минутка-две, водата е готова. Да не е отаена. Да. Така, като сме готови с боята, трябва да вземем валяк. Виждате, че моя валяк не е от най-големите. Да, малко по-бавно става и не е толкова спорно боядисването. Обаче пък се боядисва с лекота. Ако вземете от големите, от широките валяци, те са и малко по-дебели, като се напиете и нещо с боя, става тежко. И за човек без опит е изморително, особено ако се работи на висок. Затова си взимаме едно нормално валяче и почваме да работим и си свиркаме и си пеем. Но първо трябва да намокнем валяка. Сега той валяк, той е използван, никой не го ползвам за първи път. И виждате как той... тук аз леко с ножичка, съвсем леко съм си го клъцнал. Това се прави с цел, когато се боядисва, да не се получават понякога едни леки ръбчета. Аз ще го докарам и без да го режа, но в случая съм го отрязал, за да може да се покаже нали, как е по-добре, по-лесно да се работи. За хора, които нямат опит. Задължително мокрим валяка, защото иначе той ще се напие с боя и вече става по-неприятно за работа и самия валяк след боядисването може би няма да може да се измие добре. Принципно винаги са намокри с вода. Латексите са на водна основа, проблеми нямаме. Така, след като сме готови, изшкурихме тук, готово е, започваме да боядисваме. Може да се сложите ръкавици. Също, работните тениски, сега лятно време човек се изпотява. Вземете си няколко тениски. Когато работите лятото боя,
Боята много би в лицето влагата. Тя се изпарява бързо и съхва бързо и човек става вода. Почва направо да течеш вода. Не подценявайте тая работа. Затваряйте си навсякъде да няма течение и си носите тениски. Като се изпотиш, сменяш веднага и продължаваш да работиш. Пазете се, защото здравето е безценно. Човек не е за един ден и за това. Сега, за високите участъци може да ползваме телескопична такава бояджийска, как се казва, клечка или ние му викаме. Тук може да има специално наименование телескопична дръжка. Така, а може и да работите, да кажем, в ниското, това е тясно мястото и няма място за такава клечка, да си сложите една подложка на коляното и да почнете да работите ръчно. Така, махаме тук тая боя, която е от мистерийката. После си изними всички инструменти, да не забравя да кажа, след работа веднага се измиват, защото и засъхнат ли край. Става после неприятно. Ето валяка, ето боята. По този начин става взимането на боята. Ето, това е не повече. Ето да се види хубаво, дай. Това е. И винаги, ако нямате опит, започнете от най-вътрешното място, за да видите как дърпа стената, времето, влажността, топлината, всичко е важно. Така, и започваме да боядисваме. Ето, по този начин става боядисването. Така. Не бързаме, разтиваме добре и виждаме каква разлика се получава с старото и с новото. Ето. Така. Също много важно да не забравя да кажа, когато боядисваме тук на ръб, ако го оставим така на плюто, тук горе може да остане боя. И тя остава леко приплюта така. Вижда се и затова задължително е хубаво да се внимава тук, да се обръща ръбчето двустранно. Така. Взимаме пак малко боя. Така. И продължаваме оттам, докъдето сме стигнали. Ето. Тук сега обръщаме валяка, за да не е по-лесно. И си продължаваме работата. Сега, токато е свежо боядисано, може да личи отдолу някога нещо, но токато изсъхне, по принцип ще се оправи. Но при основи, които са доста силно зацапани, е възможно да се наложи да са мини и две ръце. Две ръце. Така, сега. Боята си е боя, обаче и тя не може да бъде идеално перфектна. Затова, тук близко дай да се покаже какво се случва. В боите понякога има едни такива парченца. Стара и съхнала боя от баката, от горе, нали, е разлято от машината. Веднага на момента се премахват. Тък, готово. И тук, тък, готово. Минаваме го и сме готови. Винаги се прави един лек оглед. Хубаво е, това нещо е хубаво да се направи, за да сме спокойни. И сега тук долу се внимава, нали, за да не изцапаме много. То така или иначе после первазите се минават пак с черна боя, както е в този случай тук. Но колкото по-внимателно, толкова по-добре. Така, ако не излезе с една ръка, казахме, удряме втора. Така, ето сега пак взимаме боя. Няма да бързате, няма смисъл. Боядисването се прави финно и не се избързва, иначе изнервя. Така, ето сега може да, нали, и така да минем, но като цяло, като си почнете да се работите, работете се ето по този начин. Ето така. Виждате, мръсотията почти изчезна. Така. Понякога може даже и да направим така и почти да се скрие. Да, виждам ли парченцата. Това е, аз казах, понякога от валяка може да падне власинка. Затова се прави оглед. Так, так.
И сме готови. Ето тук също. Така. Важно е да се знаят тези неща, за да не ни правят проблем после. Защото като изсъхне, пак може да го махнете. Обаче като е твърдо и като направи цък, отлепва малко долу от боята и се получава неприятен ефект. Вижда се и става ех, защо го махнах, какво да правя, да. И някъде избила. Така че аз казах при силно замърсение, ето така се получава. Избила черното. Няма как, приятели. Втората ръка, като правите, това е важно да го кажа, тогава минете първо с четката тези мазанки, оставете да изсъхне малко и после вече карайте с валяка. И тогава ще ви се слее идеално. Иначе рискувате като изсъхне да бледнеят тези петънца и да ви направи проблем. Нали сега, когато се работи на хора, нали, на клиент, хубаво е всичко да си е идеално. Защото сега човека извиква, нали, майстор, плаща си, иска се направи. А не после да се каже, аз не съм виновен, тото и щото много изцапано и така. Зато и го шкурихме първа ръка, зато и го минахме първа ръка и зато и втората ръка, като се мина първо, замажете леко с четчица или с валяка, просто минете леко и веднъж да го запушим хубаво, да го спре, виждам ги, да, и да стане идеално работата. Защото като са работи, е хубаво да са работи качествено. И като свикнете да работите качествено, ще се работите качествено. Като свикнете да работите некачествено, то тъй си отива, човек свиква, добре е и тъй отива всичко. Ама не е добре. Не е добре. Ето колко добре се получава тук. Така. И пак правим оглед. Да, понякога в боите, уж хубави качествени бои, получават се такива малки парченца в боята, плуват, нали, и човек не знае какво. Така, ето тук, вече долу, пак внимателно казахме, и имаме една хубава стена боедисена. Пак тук минаваме. Другия съвет, който е важен, чакай да видя, че понякога светлината лъжи, да ви кажа, и трябва хубаво да се гледа, даже ако е нужно, може да станете да погледнете отстрани. Така, ставаме горе да покажем с клечката. С клечката става по-бързо, когато я има място, опа, и внимаваме ето, отзад да не чупнем нещо. Пак взимаме боичка, така, и внимателно да не покапим, завъртаме валяка, дигаме и почваме да нанасяме. Виждаме докъде е старото, ето, вижда ли са хубаво на камерата. Ето докъде е новото старото, трябва да има блясък така. И си караме нагоре, надолу. Няма кой знае каква философия, не е нещо кой знае колко сложно, но пак се иска ръка. И все пак опит. Ето. Така. И го сливаме тук. Хоп, готово. Хоп, и това е. Готови сме тук с тази част от стената. Аз мисля, че добре се получи. Така. Първаме едно око. Добре. И можем да го идисаме и тук леко. Само че тук течката вече малко пречи. Може да я махнем. Глеждаме. Тук е добре. И тук малко. Така. Готово. И минаваме. Ето така. Сега, понеже той е валяки широк тук, внимателно караме, гледаме да не изцапваме до грамата. Малко по тъгъл караме. По принцип, тук трябва да правим с малките валечета или с четка. Но в случая
покажем по този начин. Чакай. Така. Ето го. Готово е. Така, гледаме. Не сме изцапали нищо. Ето, проверяваме. Хубаво е да имате и ръкавица. С ръкавица не се работи лесно, изпотяват се злагата и е много добре. Ето като е положението и тук. Казахме, ако не стане с една ръка, правите го с две. И тиксото не го оставайте, защото изсъха. Ако остане, по-добре го махнете и пак проблепете след ден-два, ако отивате да работите. Ако не е свършил обекта, защото имаше прави проблеми. Така, тук малко ще го минем с четката. Така, може да направите и така леко, от валячето да вземете и да го минете по този начин. Ето го така. И пак го сливаме. И тук пак го сливаме. Ако не стане с една ръка, караме с две. Така, защото с една рядко се докарва. Гледаме ръбчето да няма приплюто. Тук, ето, това да го покажеш. Ето го приплютото. Вижда ли се от тази страна? Не. От тук го дай. От тук го дай. Ето го. Ей, това е, приятели. Вижте как има в момента боя. По такъв ъгъл да може да се види. Може хубаво да се види. Ей, това нещо трябва да се мине. Отдалеч дай вече. Така. И това е. По този начин става боядисването. Няма нищо сложно. Мисля, че успях това, което имах за цел да кажа, да го кажа. Кое остана? Да. Ако долу е теракот, сега се сетих, ако долу е теракот, трябва задължително или да го облепите с тиксо тук, или в момента на работа, когато работите. Ако малко се изцапа тук, веднага ръбчето на теракота да се избърши. Ето така. Това става веднага. Оставите ли го след 10 минути, няма чистене. Трябва веднага на момента. Ето. По този начин, ако има малко нещо, се обира и това е. С стълбата работите внимателно. Мисля, че показах доста добре. Дано да се е видял. Благодаря, че бяхте с мен. Абонирайте се за канала. Работете нормално и ще имате добър резултат. Цъкайте на камбанката, за да знаете кога пускам други видеа и споделяйте същите тези видеа, за да могат повече хора да видят, че не е нещо, кой знае колко сложно, да се боядисаш сам една стена или една стая. Чао!